Hola хора, добре дошли. И ако не знаете какво означава Оля, означава здравейте. Така че добре дошли във видеото. Най-накрая вече мога да ви говоря. Така че да започваме. Ето това е най-готиният стив за тази дрека. Тази дрека я спечелих от втория път. Има 7000 харесвания. И аз да я харесвам. Готово. I fight, I eat again. Never underestimate your enemy. Group up at my location. А те нямат бронзи, така че сега ще чупиме много ледовички. Едно, две, три, четири, а тук пет. Айде се направим. Аз изчаквам. Кирката. I need blue wall. Сега да ме хедшот, да ме хедшот. Still on cooldown. Ще се гуде. О, супер. И майко, то собре. Ауч. Айде, видно кръв. Thanks. Оп, виждаме какъв там критичен. Help me. Ей, стига да играме, брат. Брат, нашето самоубие. Айде! Ап! Убийте се, бебчо! Иху! Good job. Good job. Good job. The taste of victory. Не ми трябва, защото вече си имал каска. Need equipment. Трябва да си купувам. Restored EP for everybody. О, супер! Това вече е добре. Много ме устрои. Оп, оп, оп. Айде сега тръкаме главички. Елате, главички. Искате ли да ви щупа главичките? Айде да ви кажа. Ти бил своя, аз убивам своя. Стига, Джефри. Оп. Ей. Къде отиде той Джефри? Къде отиде? Аз тук трябва така да топлям. Супер, убивам. Enemy eliminated here. Good job. Обичам да ги стрелям в главата. The taste of Добре, че го victory. разсейвах. Yum. Medkit for everybody. Go, go, go. Това е много гласа. Enemy spotted. I placed the bonfire. Колко слаби бяхме преди с брат и Барт. Така че, така хора,
Дойдеха войцата и сега ще плачат. Паузата ще дойде сега. О, Good job. айде, мъртъв е този. Good job. Добре, че имам тази сила. Айде, браво, че го нокна, брат. Thanks. Help me. Браво, че го нокна, брат. Браво, че ме нокна. Good job. Thanks. Браво до тебе, брат. Браво, че ме нокна. Thanks. Супер, че ме нокна, приятел. Браво, що спатой. Айде са, светената вода да избие твоя гаси, твоя ца. Глава. Thanks. Целия си брасен, целия си с война душите бебчо, цапа се спикя. Yeah. Така, Resources here. I want it, thanks. така. Thanks. Това е One войско thing. в инвентара. Resources here. Wanted things. Go for the airdrop. Добре, значи тръгваме на там. Окей, уиха! Здрасти, приятел. Май много да си падаш. Аз не мога да стрелям. Бррр. Айде сега. Мъртви и печели. За 6 минути. Така. За 6 минути минахме. Видати ще са по 40 минути, както са преди. Или... Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Forest dreams. Everyone else is. Вау! Супер! 100 години. 17 години. Абе, това е хлапе. Аз играя с него хлапе. И не знаеш, че играя с хлапе. Добре, защо? I fight, I eat again. Less chatter, more cheddar. It's showtime. Revenge tastes sweeter with superior firepower. Супер. Добре, че ме дадете версия. I need Мъртъв е, мъртъв е. Приятел, айде кажи сега. И ти. Айде. Забравихте ли да кажете нещо? Сайонара! Така. Окей. Мисля, че има хора в къщата, но трябва да вляза и да ме настрелят. Не. Атка, дайте кръв, да. Супер, браво на вас. Окей, супер. Чай се взема, тече.
Ej, zechce mi kiedyś. Sako. I koprasa. Majku. To spana zemek. Matku, samo nimamo da nego ubijat tos, че ако убият тос. Ето, тук седи батко Таймън, чака да умре оня. Търсиме Тунко Такур. Цахур. Шит. Човеку, шит. Отново спечелихме. Буя, бичиц. The taste of victory. Не знам дали да прави, да. GTI San Andreas. Resources here. I want it, Мисля thanks. да правя видео на GTI San Andreas, обаче такива, в които ще мога да направя нещо. Например, лесни мисии и трудни мисии. Ще ви показвам трудните и лесни мисии, но няма да говоря, защото не ми позволява в различни игри. Само в тази мисия да правя. Оп, айде са обикога. Thanks. Айде точка. Айде бързо. Бързо. Сега остава само една. Ей, здрасти! Какво правите? Така. Къде е другият? Насрани, какво съм се отиде горе. The taste of victory. Сега ще Speed ходим. boost for everybody. Resources here. I want it, thanks. I want it, thanks. Need equipment. Добре. Трябва по-бързо да стреля. Трябва да стреля сторож. За това са приятелите, братленка. Гледайте кой е на корицата. Гледайте кой е на корицата. A full stomach gives them headache. Някой на корицата. На корицата ще играем още 3 битки. I fight. I Запазили eat всичко, again. значи мога да се игра с това. Outlast the game. Less chatter, more cheddar. It's showtime. Това се го намерих. Ще да Watch your подем. back. Айде, бърка така. Айде, Help бърка. me.
Значи, добре, вече складах тази. Значи, те са добри We'll get 'em с next time. картечици. Time for pizza. Аз съм I добър need също с equipment. картечици и малко по-тях. Но ние се запазваме всички неща. Качета, това не беше силата, така че... Айде, аз... Опет тук спираме. И ги буцаме. Мисля да тия с приятели, защото само да се справя. Аз стига. Стига. Такива витъчница. Help me. Ударите. Thanks. Мърта се. Help me. Аз ще се убия вас. Аз ще убия вашето, ще убия убивате вашето. Ради го! О, идате. Се стреля го, това го фърлям. Окей, любимото ми. Няма. I need equipment. Thanks. Go for the airdrop. I need ammo. I need guns. Ще. I need guns. Help me. Лайко. Help me. Що са, бре? Брат, можеш ли ми помогнеш? Help me. Брат, моля те. Преди съм мъртъв. Късно. Help me. Enemy spotted. Добре, те как стрели през стрелята? Ме е интересно, брат. Как стрели през стрелята? Ме е интересно. Оби го! Ой, другите сега. Атака, давай, атака, приятелчета, атака. The taste of victory. Колко Resources here. Обичам печеленето. Аз ще се взел това. Resources here. Взел това. И отак така. Thanks. Това ми трябва. Resources here. Thanks. I want it, thanks. Enemy very close. Thanks. Печели. Последен рух. The taste of victory.
Yum. И той решаваш. Знаеш какво? Просто обичам снайпери. Затова приемам Resources here. Good снайпери. job. Правим това и съм готов. Сега, без да се чуткаме, ще да го направим. Трябва да баба да не умре, без това, ако върне, да се за... А, така! Браво, манча, мога да прави. Сурвако го. Да сурвако го много добре. Много добре го на сурвака. Бате, супер, имам снайпери. Два снайпера. Всяки стреля, бе. Group up at my Или трябва да location. ти снайпери. Shit. Атка. Full stomach gives them headaches. Поредна четвърта битка победи. Така че е време да победим още две битки. Още две. Focus. Aim. Ready. Ако събера 10 дни на тази битка, ще е последната. Ако събера, втората ще е Fall back, no последната. shakes. Turn up with the bass. Gotta level up your game. Така че 40 минути ще минуто да ви кажа. Ако не загуба, I Защото може fight, да е I един eat час. again. Shall we give them a sweet dream or a nightmare? Nightmare. It's showtime. Let's showtime. Добре. SMG-то съм добро. Узи. По-скоро. Узи така му викат, но се казва SMG. Иху! Ау, боли, Help me! Окей. Загубихме един член, отборът, супер, седи по малко, така, Морс. Ще убия Морс. Айде, аз това бе, Морс. Откъде ме стрелят? Да, ще говори. Той само говори, откъде ме стрелят нещо. Сега с склата ми само заби. We'll get him next time. Окей. Time for pizza. Какъв? Какво е? Знаеш ли какво? Първо ме търси. Това и... ще ми къпва. Първо. I need guns. Няма оръжие, съжалявам. Go! Втория се крие. Хитро, Help me! хитро. Вместо да умря. Вместо като умря. Ако може се подместиш смъртливия гъс, ще е добре. Ехо! Може ли да се подместиш смъртливкото? Yes. Thanks. Help me! Те се крият. Добре,
Добре, майче се сетих. Добре. Това аз винаги оставам последен. Значи. We'll get him next time. Сетих се вече. Time for pizza. Това. И това. И това. Връщам парите. Купувам се така, че... Follow me. Апгрейд. Roger. Иначе има по-добра каска за хедшот. И да, бе, хедшот един път и... Добре. От теле се разкъсва. Мисля, че трябва да не от с приятели. Айде! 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 Един от тях се отиде на кино. О, брат! Айде, и ти се отиде на кино. Айде, чао! Чао! Добре. Мисля, че трябва да се прехвърля в камиона, защото... Help me! Enemy very close. Енемито е на малко кръв. Окей. Това е на малко, не на малко. Опа, иди. Мъртв. Супер, супер. We'll get him next time. По-добре Time for се pizza. Resources here. Speed boost for everybody. Resources here. Quick EP conversion for everybody. Place the bonfire. Татко. Head there. Тук всички отвор са уви. Бочета, другите са момичета. Roger. Окей, вече почва да печали бе, как ви кажа. О, ай! Добре, къде ви става? Къде ви става? Брат, може ли да? Ето къде. Help me. О, стигат с този храст. I placed the bonfire. Това ще го отмахна. Ето така не го повече кръв. И да ги постреляме. Само видяхте ли кръв? Good job. И накрая ги пи. Head there. Оу, фак. Speed boost for everybody. Това спид бус по everybody. For body everybody. Брат, кой е това? Ле. Roger. Follow me. Roger. Някой звъни, не мога. И това е будилник. Като ти звъниш е супер. Добре. Сега трябва да внимавам много или ще ме гъкна. Или ще гъкна. А не ми се гъкват оръжията. Не ми се губа оръж. Не искам да гъквам. Защото ще загуба оръжията. Ако ще гъкна, по-добре да съм нокнат, колкото гък. По-добре нокнат и съм живен, отколкото гък. Аз е там! Аз стига. Help me. Enemy spotted. Thanks. Ай! Help me. Кой по дяволи изстрели? Дайте кръв, бе. Сивай кръв. Колко пъти трябва да горива на щиташ? Къде да се нагледа? Така има щит. Свърчива щит. Окей.
О, брат, не прибърз. Що така прибърз? Окей, превърна се в красно. Хайде, дупи. Дупи, хай. The taste of victory. Yum. Resources here. Това, да, така. Така е по-добре. Сега нека да отида да чуга на добро жилетка, когато е някакви отък. Need equipment. Thanks. Може да следва. Heading to supply point. Follow me. Roger. Сега леко... О, взеха. И сега ще бъде. Майко са. Сега се бъде. Те бъде. Head there. Тук се бъде. Батко бъде. Сега бъде. Сега бъде. Help me. Help me. Сега. Малко е. Thanks. Няколко седи. Нека пролеза още. Нали? Тук. Къде? Тук. Тук ми се скъсва. Супер. Айде, въртам се. Айде. Help me. Помогнете! Хелпи! Help me. Хелпи! Хелпи! Help me. Добре. Help me. Yes! Поне не се сгубих мозъка. Защо няма коса там? Защо нямам коса там? Защо нямам коса? Май ще трябва още едно. На жалост. Focus. Aim. Ready. И ще се окаже един час. Focus. Aim. Ready. Speed up in the race. Fall back, no chase. Turn up with the bass. Gotta level up your game. Lock in for the fight. Target inside. An eye for an eye. Gotta level to the sky. I'm bulletproof. I'm bulletproof. I do what I want and I'm breaking through. I'm bulletproof. I'm bulletproof. Got nothing to lose and I'm coming for you. I'm bulletproof. I'm bulletproof. I do what I want and I'm breaking through. I'm bulletproof. I'm bulletproof. I pull the trigger. I fight. I eat again. I'll outrun my fate, outlast the game. Стига де! Не можеш да си харесваш тая, бе! Скобрио! Хайде са! Аз ще кашуми и да покади и аз ще се бъде. Добре. Айде бе. Идва Максиме. Максиме. Сам Максим ще се... Good job. I placed the bonfire. The taste of victory. Need equipment. Или... Това е правилно. Так. Така е по-добре вече. Хайде на главата на Максим. Ей, що сочиш там? Искаш ли аз да соча някъде друга? Искаш ли да ти соча там? Искаш ли аз да соча?
se G. Šta sam čitam? G. To s G. To sa G. Oh, shit. Woo! Ajde gore, to se vrta. I placed the bonfire. Ha! Nice! Tu! Malo! Bate! Help me! Ha! Идва, брат! Ти бе да ги убираш. Да всекъде убираш. Fuck! Thanks. Бе да ги накрая. The taste Лепо само of да края ветерира и Yum. Resources here. И малко се личи, добре, тя. I want it, thanks. Thanks. Дай. Das ме харесва. Аз те харесва тази скобрия. Аз те харесва скобрия. Като хайде. Аз харесва други. Аз скобрии. Аз харесва с приятели, що ще ужаса. Предатели! Предатели! Това е предателите да помагат. I placed the super bonfire. Ред. Так като няма червено. Читър. Лечо. Той стреля. Help me! Атка сега малко ще кръв. Колкото да. То вероятно ще умре. Защото е в зоната. Хакери. Ето ви. Тия къде са вече в такива дрехи. The taste of victory. Не знаят Yum. как. Head there. Хакери. Need equipment. Хакерите са в такива дрехи. Хакерите. I need equipment. Вече да. Късно. Аз така отивам да кажа със собствено. Head there. Окей. Help me! I need blue wall. От дяволите по дяволите. От ягодите по дяволите. От дяволите по Help me! дяволите. Spot. Enemy very close. Оу. Ау. Ще съм рей. Help me! Сами часа. Шама джаса. Шама сурвак. Ето. Шама сурвак. Сурва, дърка. Сурва, дъркац. Дай да. Аз не съм тук. Need equipment.
Аз съм крал, Таймън. И съм крал на всички вас. Освен на теб. Те май да бъдеш крал, Таймън. Help me! Help me! Или... Аз ще ме Help me! Help me! We'll get it next time. Окей. Time for pizza. Need equipment. Med kit for everybody! Хайде сега да имаме мед кори. Само като назвам мед. Казвам, че за еп. Оу. Head there. Thanks. Help me. Enemy very close. Thanks. По дяволите! Мамичко. Да, Мамичко. Май? да те остава. Май ще има битка. Последна битка. Докато не е пълно следващото ниво, не спираме. Не спираме. Отсепваме. Aim, ready. Speed up in the race. Fall back, no chase. Turn up with the bass. Gotta level up. Мисля, че силите ми помагат. Target inside. A night for a night. Това изобщо не знам дали помага, изобщо не ми помага. Това ми помага до някъде не начат. Това Pull the trigger. не замета сега. За тази сила, контролната сила, мисля взема тази. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Focus. Aim, ready. Focus. Два пъти умерих едно и също така. Всяко да се реди, ще се тръгне. Гледаш как е. Колко време ще зарежда? да? Изчакайте да видя дали ще зареди. Съжалявам хора, но ще трябва да направя така. И... И трябва да чакаме. Сега, ако ме пусти в играта, ще се гръм. Оф. Добре, почва. Всяко зарежда един час, пълно ще се гръм. Turn up with the bass. Gotta level up your game. Lock in for the vibe. Това ще пуска, ще правя ремонти. A night for a night. Gotta level to the sky. Искам да правя ремонт. Така че, това видео ще е около 7 минути.
ако не и 1 час. Правя ги по-дълги от Цецо. Между другото, ако Цецо гледа това видео Max Out България, го подкрепям. I placed the super bonfire. Мисля, че тук ще свърши това, щом не мога да се прави.